За втори път в България с много гръм, трясък и чувство за хумор се проведе необикновеното състезание Red Bull Softbox. Хилядите зрители станаха свидетели на уникалното шоу и шумно аплодираха атрактивните участници и техните удивителни колички. Трудната задача да оценяват оригиналността на отборите беше поверена на 5-членно жури. Никак не им бе лесно. Участниците бяха подготвили уникални возила. Ето и какво бе настроението преди спусканията. Това е нашата кола, която стана лодка. Всъщност това е Гръм от филма Гръм Фрая. Да, и тези момчета ще се опитат да ме спасят. Да. Постарахме се доста, 3 седмици я правихме без да спрем, но сега сме тук и сме готови за победа. Какво е основното нещо при задвижването на тази триколка? Ами тя е с много уникално окачване, няма друго такова на създание, независимо предно окачване. Демек може да се накланяте така, може да се накланяте и така. Ето така се управлява колата и имам помощник, т.е. той ще има помощник, който ще накланя колата, за да сме истински състезатели. Ами аз сега тук идвам да си поседна при един от членовете на отбор Power Salingers, нали така? Да. Как решихте да се спрете точно на това име? Идеята е изцяло на червения рейнджър. Ние сме само подпомагащи екип от към селенията. И така, като цяло е много забавно събитие. Всички се забавляваме, адски яко. И... Много професионално изглежда вашата изработка. На какви материали сте заложили? Само изглежда професионално. Значи, това е груба селска метална конструкция отдолу с олекотена полуселска верелитова конструкция отгоре. Две състезателни седалки, състезателен вулан. Щом имате състезателни седалки, трябва да имате и състезателен дух. Много голям. Много голям. Всички сме автоманяци като цяло, заради това гледахме количката да е прилича на състезателна. Зимни спортове, просто лято трябва да тренираме някъде. Понеже фристайлските нещо не ни върват много и решихме да сменим за друг олимпийски спорт. И сега ще пробваме за бобслей тима. За сега сме към Ямайка, ама за напред може за български да минеме. Ще видим как се представим днес. Иначе, да, какво ще кажа за количката? Много интересно, наистина. Има си окачване. Не, изобщо не се усеща. Оп, виж как сме се потрудили. Инженерна работа, както знаеш, от басейна продължаваме с инженерната работа. Независимо окачване на всяка гума. Имаше спирачки, които ги махнахме, защото тежеше малко повече, но има резервна, няма проблеми. Кормилното редба е прекрасна. Шеп отвън. Можеше най-де по-добре, но изглежда добре. Да кажем, откъде сте взаимствали идеята? Ами да, има през 1988 година ямайският отбор по бобслей направиха своя дебют на Олимпийските игри по бобслей, направиха фурор и ние оттам се мотивирахме да направим същото нещо. Баба ви страхотен хляб е умесила днеска, а как ще се движи, не знам. Бабе, това нещо ще се движи със сигурност. Имаме си 4 гуми. Ела да ги видим тия 4 гуми. Никой не е по-голям от хляба, точно така, бабе. Виж сега тук, имаме си окачване, си имаме, погледни тук под калниците, какво се крие. А? Не какво да е. Не тук, не какво да е, да, точно така. Нали? Имаме си друго, още едно окачване, имаме си 4 дискови спирачки, които работят в абсолютен синхрон. Нали? С един педал са. Спусканията си бяха много интересни, атрактивни и запомнящи се. Имаше падания, разбивания и какво ли още не. Ето какви бяха първите думи и реакции на участниците. Усещането е доста екстремно, скоковете и препятствата са доста добре направени, естествено друса. Забих се накрая, просто защото исках да излетя с всичка сила от скока и не можах да спра, но беше страхотно. Забиването беше може би най-яката част, най-адреналин. Най-адреналинската част. Цялото спускане беше страхотно. Истинска инжекция. Естествено, подправена с много докторска магия. Как решихте да кръстите по този начин отбора си и да конструирате точно това средство за придвижване? Ами, ние всички учим в медицинския университет, само Мартин учи в техническия, обаче всички сме в сферата на медицината и се занимаваме с това. И решихме просто да е нещо, което е близко до нашето ежедневие, ни е близко до сърцето и да построим точно такава количка. Какво още се случи? Как премина второто издание на Red Bull Softbox? Очаквайте много скоро, само в предаването Актуално по Хоби ТВ.